Елате да ви разведа из тектонския гребен в северо-западна България, близо до село Реселец. Още в самото начало започваме с местност наречена Хладилника. Веднага се усеща малко по-ниска температура от това, което беше на паркинга. А малко по-надолу са най-яките части. Елате да ви ги покажа и тях. Напомня малко на Караджов камък. А обаче назад, като погледнеш, батко ви като види дупка е бързо да се завре в нея. Обаче винаги се заслужава. Гледай за какво нещо става просто. Тук продължава на някъде. Това са откъртвали цели блокове и са заставали. Гледай за какво става просто нагоре. Тук са поне 40 метра, 50 метра. И тази стена като цялата на като слънца. Чили са дървета паднали с времето? Аз не знам какво ни очаква надолу. За тук вече ми гърми главата. Тук яките места просто не свършват. Погледнете се какво става въпрос. Дали това къде продължава, човек? Става зверски тясно. Само да не изкочи нещо тук от тая дупка, защото... Не, тук излизам. Просто светлината ми прекалено малко и направо сирам. Ето това са една много малка част от гледките, които ви направо ми се подкосяват краката сега, като говоря тук. Трябва да стигнем ето там и ще ви покажа след буквално секунди колко яки гледки има от този край. Казах ли ви, че това, което ще ви покажа отгоре, наистина си заслужава? Гледайте за какво става въпрос.